Има нещо, което не трябва да пропускаме и искам да помоля господин Димчо Скорчев да дойде и да връчи грамотите и подаръците на ръководители и на състави. Ръководителя на перческа група Росен Здравец Иван Рангелов. И грамотата за група Росен Здравец. Подарък за ръководителя на танцов състав Дунавска шевица. Светломир Петров. И грамота за танцов състав Дунавска шевица. Детски танцов състав Малалия, село Дружба и перческа група Кипчица. И за перческа група Кипчица. Браво! Благодаря. Продължаваме. Още малко търпение, надявам се ви харесва. Още нещо, което не трябва да пропускам. Време за реклама. Благодарност към Национален фонд култура, който подкрепи читалище Феникс 2020. Благодарност към Димчо Скорчев, кмет на град Дунавци, председател на читалище Феникс, който прави нещата да се случват и е толкова ден, че на моменти не успяваме да работим с неговото темпо. Лично аз от време на време имам чувството, че не ми остава време и за дишане от ангажименти и това му е хубавото. Благодарим ви. Благодарност към колегите от Рекиц Видин, които са винаги до нас. Хора, съгласни сърца,
Благодарности към община Видин за оказаната подкрепа във всяко наше начинание. Благодарност към директорите и екипите на детска градина Мир, Основно училище Христо Ботев, град Дунавци, професионална гимназия по селско стопанство Геме Димитров, град Дунавци и техните екипи и ръководители. Те са нашата опора и на моменти сила. Благодарност към нашия озвучител Пярхан, човек с изключително търпение и голямо сърце. Благодарност към служителите на кметство Дунавци. Заедно се борим и успяваме. И една лична благодарност към Даниела Маринова. Даниела, моя колежка. Ти си ми трудов партньор, ти си ми приятел, ти си ми опора и подкрепа. Благодаря ти, да се благодаря. Къде и да одиш, където и да ходим, нека се връщаме в нашия град. Малък, но прекрасен. Това е финал на проект, но не и финал на нашата работа. С певиците и танцорите и техните ръководители продължаваме да растем, да се развиваме и да работим. А вашата признателност и любов е нашия стимул и зареждащ елемент. До скоро и до нови срещи. Али Иванова, къде и да одиш? Now
смехът осман си съдби, че да сме свалуха гордостта и българска. Ние не сме гърци, османци съдби, че да сме свалуха гордостта и българска. Една вера имаме, един живот живееме, България се ладае, всекой да я знае. Една вера имаме, един живот живееме, България се ладае, всекой да я знае. България се ладае, всекой да я знае. И като заключение да изненадаме нашите танцори. Обещаваме ви, че зимната ваканция ще има още един лагер за 2 дена. И още нещо. Ще разговарям още в понеделник за телевизия СКАТ, да гостуваме в телевизия СКАТ от българско по българско, мисля, че се казваше предаването. Да. И се надявам с предаването там, как се казваше, Галя Асенова съм в отлично отношение и със сигурност ще ни намери място да се представим. Да. Благодарим на всички. Снимате турбичка за